Защо да ядеш ягоди? Да, ядеш ягоди си заслужава не само защото са вкусни, а и защото са много полезни. Богати на витамин С. Ягодите съдържат повече витамин С, дори от портокалите на 100 грама. Той подсилва имунната система, помага за здрава кожа, подпомага усвояването на желязо, полезни за сърцето. Антиоксидантите подпомагат здравето на сърдечно-съдовата система, подкрепят мозъка, ако има такъв. Антиоксидантите могат да помогнат за по-добра памет и защита на клетките. Имат малко калории и много фибри. Засищат, без да натоварват. Натурална сладост. Удовлетворяват желанието за сладко по по-здравословен начин. Защо растението иска да е червено? Привлича животни и хора, които изяждат плода. Така семената се разпространяват на други места. Цветът показва, че плодът е озрял и готов за консумация. Интересен факт. Докато озряват, ягодите първо са зелени заради хлорофила, а после започват да произвеждат все повече антоциани и стават червени